Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Ще има ли наказателна присъда срещу Доналд Тръмп и как ще се отрази това на амбициите му да бъде отново президент на Съединените щати? Последни новини и коментар ще видите след минути. Започваме с другите важни теми от деня днес, събрани от Джанан Дорал. Войната в Украина и ситуацията в Газа са сред акцентите на двудневната неформална среща на външните министри на НАТО, която започна днес в Прага. Форума е председателстван от генералния секретар на Алианса Йенс Столтенберг. Чехия ще представи инициатива за военното подпомагане на Украина. В Прага и държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен. Програмата на първите дипломати включва и подготовка за предстоящата среща на върха на НАТО, планирана за месец юли във Вашингтон. Външните министри ще обсъдят и напрежението по източния фланг на НАТО, част от който е и България. Израелската армия заяви, че контролира стратегическа зона по границата между ивицата Газа и Египет. Става дума за 8-километров участък, който на места е широк над 100 метра. Известен още като Филаделфийският коридор. Това означава, че Тел Авив вече контролира цялата сухопътна граница с Газа. Израелската армия твърди, че там са открити 20 тунела, които радикалната палестинска групировка Хамас е използвала, за да внася оръжия в ивицата. Според египетски медии обаче, Тел Авив просто се опитва да оправдае сухопътната си инвазия в Рафа. Военните действия в последния град в ивицата Газа, приютил стотици хиляди бежанци, продължават. Днес се очаква специална пресконференция на премиера на Словения Роберт Голуб, на която да обяви, че признава палестинската държава. Свалена е най-голямата мрежа за компютърни измами в света. Това заявих от Министерството на правосъдието на Съединените щати. С помощта на зловреден софтуер са откраднати 5 милиарда и 900 милиона долара. Мрежата е разбита в сътрудничество с ФБР и правозащитни и правоприлагащи организации от няколко държави. Задържан е китайски гражданин, за когото се предполага, че стои за така наречения ботнет. Ботнет е мрежа от компютри, които са заразени с зловреден софтуер, който цели ощетяване на потребителите. Според обвинението, в периода 2014-2022 година арестувания китайски гражданин и екипа му са създали и управлявали ботнет от 150 сървъра по цял свят. Данните на Американското правосъдно министерство показват, че са хакнати 19 милиона IP адреса в почти 200 държави. С резолюция Общото събрание на ООН обяви 11 юли за Международен ден в памет на жертвите на геноцида в Сребреница през 1995 по време на войната в бивша Югославия. Сърбия, босненските сърби и Русия категорично се противопоставиха на резолюцията, която беше приета с 84 гласа за, 19 против и 68 въздържали се. България също подкрепи документа, но в медиите се появи информация за колебания по отношение на тази позиция в последния момент преди гласуването. По темата ще говорим сега с колегата Николай Кръстев. Николай, привет! Нека кажем първо, каква е предисторията на тази резолюция на ООН, какво съдържа тя като текст и защо точно в този момент беше приета? Резолюцията се появява в един много сериозен момент, когато света се подготвя да отбележи в навечерието на следващата година, защото през 1995 година стана клането в Сребреница. 8000 босненски мюсюлмани, мъже, момчета бяха убити от босненската сръбска армия на генерал Ратко Младич. И днес света и международната общност в лицето на ООН се подготвя за тази дата до година, когато ще бъде 30 години от отбелязване на тези трагични събития в онзи момент от Балканските войни при разпадането на Югославия. И тази резолюция се появява в един такъв особен контекст, но за нея обаче се знаеш от много време. Работеше, това е резолюция внесена от германската дипломация и съвносител е и Руанда. Интересно е защо е тази комбинация. В Руанда знаеш, че имаше също геноцид през 90-те години от миналия век. И тези две държави настояват да не се забравят престъпленията на геноцида. Но никой не говори, че конкретно името е Сърбия, че държавата Сърбия е отговорна за геноцид, както в Белград, например, се говори в този момент.
Каква е традиционно българската позиция по отношение на събитията през войната в бивша Югославия и за какви колебания всъщност в начина на гласуване на България написаха медиите в последните дни? България винаги е възприемала и е стояла на тезата, че всъщност става въпрос за извършеното престъпление, че е геноцид в крайна сметка. Никога България не е имала така двояка позиция, че едва ли не това е само престъпление, а не е геноцид. България винаги е стояла на тази позиция. Още от 90-те години и българската дипломация тогава, а и днес продължава България да смята, че наистина това е, за съжаление, един от най-големите геноциди на територията на Европа, след военна Европа, извършени в този момент. Всъщност България е работила за това, била е винаги част от този консенсус в международната дипломатическа общност за тази ситуация, но в Сърбия обаче не смятат, че по този начин стоят нещата. Има една антибългарска, така да го кажем, не толкова истерия, но едно недоволство от начина, по който гласува България. И не случайно президента на страната Александър Вучич, който се завърна от Нью-Йорк, където е постоянното представителство на ООН, се изказа доста негативно по отношение на България, но нека да го чуем, предлагам сега. Надявах се на изненада от България. 5 минути преди заседанието бях убеден, че България ще гласува въздържал се. Нещо, за което се бяхме договорили, но не искам да навлизам в повече подробности. Но очевидно нещо се е случило. Нека уточним за зрителите, че всъщност това изказване в рамките на дебат, телевизионно предаване. Да. Така че ние не разполагаме. Не разполагаме с това видео. Нека кажем, всъщност Сърбия предприе сериозна дипломатическа кампания да попречи на тази резолюция. Какво съдържаше тя? Сърбия и Русия водеха една наистина сериозна дипломатическа война. Бореха се за всеки глас. Не случайно президента Вучич беше в Нью-Йорк почти 5 дена по-рано. Даваше обяди, вечери, за да убеждава колкото се може повече от неутралните страни. И Сърбия всъщност възприема резултата на въздържалите се като своя дипломатическа победа. Същата подобна дипломатическа кампания Сърбия водеше на времето, ако си спомняш добре, за това да много държави от ООН да откажат своите признания за Косово. Така че Сърбия има своята политика по отношение на това и днес тя брои броя на въздържалите се държави като техен дипломатически успех. Но истината, че резолюцията беше приета в крайна сметка с обикновено мнозинство 84 гласа и независимо как сега в Белград оттекват нейните тонове в този документ, факт е, че в крайна сметка трябва да не се забравят престъпленията. Затова и германското постоянно представителство казваше в момента на приемането на документа, ние не сме против Сърбия. Ние не сме против сръбския народ. И никъде в документа, ако го видите, няма да видите, че става въпрос за Сърбия или сръбския народ. Но в Белград, разбира се, чисто пропагандно за управлението на Александър Вучич, чухме подобни неща, че едва ли не Сърбия смятана за геноциден народ. Не е така. Никой не говори за Сърбия нищо конкретно, но хората, международната общност не иска да се забравят престъпленията, извършени на територията не само на Европа, а и в световен план, какъвто е този геноцид. Всъщност стана ясно също, че България е съвносител на този текст, нали така? Точно така. България работеше. Затова казах преди малко, че тя е част от този консенсус, който се изработваше. Българският постоянен представител участваше в всичките тези координации, които се извършват както на многостранно, така и на вътрешно-политическо ниво. И съвсем ясно, доколкото разбираме, нашия постоянен представител е наблюдавал цялата тази дипломатическа активност на Русия и на Сърбия с останалите държави в ООН, как се е работило и какво точно се е вършило в този момент. Но България е била на точната позиция. Добре, Николай, благодаря ти и ще очакваме, разбира се, и отбелязването на тази тъжна годишнина. Можем само да се надяваме подобни събития никога повече да не се случват на Балканите. Разбира се. Благодаря.
Втори ден съдебните заседатели в процеса срещу Доналд Тръмп в Нью-Йорк обсъждат дали да го признаят за виновен или да го оправдаят. Това е първото наказателно производство в Съединените щати срещу бивш президент. Знаете, Тръмп е обвинен, че е фалшифицирал бизнес отчетите си за президентската кампания през 2016 година, за да прикрие плащане на стойност 130 000 долара, а с него си е купил мълчанието на порноактрисата Сторми Даниелс за техните сексуални отношения. От това дали Тръмп ще влезе в затвора или не, зависи не само личната му репутация, а със сигурност ще има отражение и върху подкрепата на избирателите за предстоящите президентски избори през ноември. По темата ще говорим сега с колегата Симеон Гаспаров. Симеон, здравейте! Много се радвам да ви видим наживо в България. Поздравления също за вашата книга, която БНТ отрази. Но, както знаете, нашата тема тук е друга. Да почнем с новините. Заседателите се събират отново днес. Кога да очакваме присъда? Има ли срок за това? Няма срок. По принцип очакванията са, може би някъде към петък, може би ще се чуе, може би ще излезе някой от съдебните заседатели с информация. Но първо, това е много интересен процес, защото много трудно беше да се намерят 12 души в Съединените щати, които да нямат мнение за Доналд Тръмп. Дали ще е положително или отрицателно. И в момента те обсъждат, съседават и обмислят всичките варианти, дали този човек е виновен или не. Но само един от тези съдебни заседатели трябва да каже, че този човек е невинен и делото ще отпадне. Това дело продължи 7 седмици. Ти го следиш, знам, много подробно. Всъщност, каква важна информация излезе по време на съдебните дела? Кои бяха важните свидетели? И каква важна информация съобщих? Да, значи, за да не объркам нашите зрители, ще кажа, че всичко се сведе до показанията на трима свидетели. Това е неговия бивш адвокат Майкъл Коен, който лежа в затвора за лъжи показания пред Конгреса. Също така, другият свидетел, това е издателят Дейвид Пекър, който беше издател на таблоидно издание. И третия свидетел, това беше порноактрисата Сторми Даниелс. Сега, делото започна, както казахте и преди това, заради подправяне, фалшифициране на документи, бизнес отчети. Но много хора погрешно помислиха, че това е дело за това, че той е имал връзка с порноактриста. Не. Това беше през 2016 година, когато Доналд Тръмп се кандидираше за президент, край него започнаха да излизат информации, че имал връзки с други жени. Тогава той се среща с издателят на таблоидното издание, Дейвид Пекър, и те решават да направят една така система, която има в Съединените щати, хващаш и убиващ. Тоест, те предлагат пари, купуват историята от свидетели и повече тя никога не вижда бял свят. В този момент вече излиза и трети и се разбира, че там е имал връзка с порноактрисата Сторми Даниелс. Тогава неговият адвокат отива и дава пари, 130 000 долара, тя да не говори повече за тази история. И тук нататък вече влизаме в това, нали, в което в момента всички сме свидетели. Защо? Защото Доналд Тръмп не е платил със собствени пари, а е използвал пари, които са за изборите. Така, и след това е всъщност фалшифицирал отчетите, които е представил. Точно така. И сега, според щата Нью-Йорк, това не е тежко криминално престъпление, защото това е такава бизнес транзакция, която първо Доналд Тръмп не е прав, няма такива нарушения преди това. По таблицата, да кажем, от най-тежкото до най-лекото, това е надолу на таблицата, номер 5 се води, което и отделно е минало и времето на, нали, да бъде подведен под отговорност. Но другото, което пък прокуратурата казва, и откъдето всъщност вече това почти незначимо, нали, престъпление, влиза в графата
криминално. Това е защото той, заедно със своя адвокат, е направил така един сценарий да се скрие, да излъжат избирателите, че той е добър кандидат и по този начин да ги подведат и да не дадат своя, да нямат така трезва преценка кой кандидат от двамата е по-добър или по-лош. Всичко това никак не звучи добре за Доналд Тръмп. Въпрос е обаче какво мислят за това хората, които му симпатизират. Какви са настроенията, какво говорят анализаторите специално за отношението на, гласоподавателите, които да. Са склонни да гласуват за да. Републиканската партия? Много интересно, защото Доналд Тръмп е, как да ви кажа, колкото повече дела има срещу него, толкова популярността му расте. И от двете страни, не само от републиканската, но и от средите, които, да кажем, не са от страната на Тръмп, като Нью Йорк Таймс, излезнаха и казаха следното. Доналд Тръмп, така както е представен този случай, Доналд Тръмп едва ли ще бъде осъден. Първо, защото това е, как да ви кажа, престъпление, което няма насилие, няма убийство, няма, нали... Плюс това е първо такова нарушение от страна на Тръмп. Най-много, което очакваше се да му дадат 4 години, но това няма как да стане. Доналд Тръмп може би евентуално да бъде осъден, да кажем, да плати някаква глоба или пък някои вече, които се шегуват, да го накажат да чисти градинките около неговата Тръмп Тауър в Манхатън. Тоест да полага обществено полезен труд. Но при никакъв случай Тръмп няма да бъде осъден. Дори да кажем, избирателите да решат, че той е виновен. 12 души да кажат, той е виновен. Той ще обжалва. Това ще отнеме време. До това време той вече може и да е президент. Въпросът е обаче как се отразява това дело и всички останали дела на неговата кампания, защото той всъщност прекара тези 7 седмици главно в съдебната зала. Как да ви кажа, те му казват bulletproof, има такава жилетка, колкото стреляш с него, нищо не го хваща. Напротив, той преди няколко дни имаше изявление в Бронкс, срещна се с чернокожи рапъри, хората в Бронкс и държа реч, която аз мислех, че Обама му е писал, не Доналд Тръмп. Той каза, аз като стана президент, аз ще се обада на всички демократи и на ваши губернатори, да знаят, че аз съм тук, за да им помогна. Аз искам да работим заедно и така нататък. Кампанията на президента Байдън по някакъв начин коментира ли това дело и как? По принцип, като цяло може да се каже, че от страна на Байдън те се опитват да задържат добрия тон, но вчера видяхме Робърт Де Ниро, той отиде и започна директен, как бих казал, като разярения бик от филма, да напада неговите привържениците на Доналд Тръмп, защото той повдигна един много сериозен въпрос. Доналд Тръмп казва, той може да се завърне с отмъщение и той може да тласне тази държава към диктатура, което е сериозен проблем за много хора в Съединените щати, а пък друга страна, пък неговите поддръжници смятат, че няма такова нещо и че Доналд Тръмп ще дойде като спасител, който ще изведе тази нация през икономическата криза, през инфлацията, ще донесе мир в света, в Украина и така нататък. Последните социологически проучвания в Съединените щати какво сочат за така шансовете на единия или другия кандидат да спечелят тези избори? Според данните, които аз имах възможност да прегледам неотдавна, Тръмп бие Байдън по всички въпроси, като по въпроса с абортите, Байдън има преднина. Значи икономика, външна политика, вътрешна политика, имиграция, инфлация, всичко това Доналд Тръмп води Байдън. Но искам само да допълня, всичко може да се промени, все пак имаме още няколко месеца.
Така е, наистина предстоят и дебати между двамата кандидати. Къде ще се излъчват те и дали имат така потенциала да променят нагласата на избирателите? По принцип, Демократическата конвенция ще се проведе това лято в Чикаго. Това не е ставало от много отдавна, а пък републиканската в съседния щат, Уисконсин, мисля, че беше в Милуоки. И те са близо един месец разлика. Това означава, че всичко се концентрира в Средния Запад. Там, където е Америка беше ударена най-лошо от икономиката, където работите бяха изнесени за Китай и където хората продължават да се борят за оцеляване. Това е и мястото, където живееш ти. Знаеме, че си базиран в Чикаго. Да. Така че ще очакваме да чуем как се развиват събитията от теб. Да. Благодаря ти за този коментар. Да, и се радвам още веднъж, че те виждаме наживо. Преди минути от правителствената информационна служба разпространиха позиция по темата с гласуването на резолюцията за Сребреница. В нея се казва, цитирам, България има последователна и непроменена позиция в признаването на жертвите от Сребреница и е участвала във всички инициативи, свързани с тяхното възпоменаване. Разпространената грама до постоянното представителство на България към ООН в Нью-Йорк не съдържа окончателните указания към посланник Лъчезара Стоева. Документите, изтекли в интернет, са само част от процеса на взимане на решение и те не представляват неговата цялост. Това само създава почва за спекулации, интерпретации и манипулации по темата. Изтичането на служебна кореспонденция и безогледното й разпространяване в публичното пространство може да се окачестви само като елемент на хибридна атака. Служебното правителство се разграничава категорично от всякакви опити за внушения, свързани с промяната на геополитическата ориентация на България. С действията си правителството доказва всекидневно, че страната ни следва неотклонно европейския си път и перспектива. Съдът в Лондон призна за виновни петимата българи, отговорни за кражбата на 54 милиона паунда от британския социален фонд Universal Credit. В продължение на 5 години българите са представили фалшиви документи, в замяна на които са успяли да източат колосална сума от британската хазна. Лидерът на бандата Гюнеш Али беше осъден на 7 години и 6 месеца, от които ще бъдат приспаднати 3 заради задържането му и в България. Останалите подсъдими – Стоян Стоянов, Галина Николова, Патриция Пенева и Цветка Тодорова – получават между година и половина и 8 години зад решетките. След излежаване на присъдите си, българите ще бъдат незабавно екстрадирани. Това е най-мащабната кражба на социални помощи в британската история. Това беше и всичко за днес. Вие останете с БНТ и България в 60 минути. Довиждане!